Перера. Два пъти се завъртя около уста си и намира по добър начин Мертенс. Шанс с Ботев. Резултата е изравнен. 2-2. Втори гол за Георги Никол с жълто-черната фланелка. Струва ми се останаха определени съмнения за засада. Така че изчакваме малко окончателното решение. Към момента обаче изглежда така сякаш. Ботев успява да нанесе късен удар и да стигне до равенството в резултата. Ключово отиграване от Антонио Перера. Никой не пазеше. Дилан Мертенс няма никаква засада в нито една от двете ситуации. Георги Николов на правилното място.